Заложническа драма във Врачанско, която припомни случая в Лясковец. 44-годишен мъж застреля съсед, после се барикадира в дома си с майка си. Наложи се намесата на специалните части. Какво точно се е случило и какви са мотивите? Наживо. Започваме. Очаквано, Има такъв народ отказаха подкрепа на проекто кабинета на ГЕРБ СДС. Ще върнат ли мандата, след като и Демократична България вече им отказаха? Днес няма да върнем мандата, утре ще се проведе заседание и ще решим вече точно какво да правим с мандата. Какво следва? Разкриха измама за 9 милиона лева. И върнаха парите на собственика им, норвежки бизнесмен. Как работи схемата и коя е фирмата, към която са били насочени парите? Зелени коридори за вакцинация за 10 дни от 30 април до 10 май. За всеки, който желае. Какъв ще бъде изборът на конкретна ваксина по време на кампанията? Русия обяви изтегляне на част от войските си от границата с Украина. Руският министър на отбраната обяви военните учения в района за успешни. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Добър вечер, аз съм Спас Кьосиф. Изпълнителната комисия на ГЕРБ ще решава утре дали да върнат мандата или да внесат проекто състава на правителство начело с Даниел Митов за гласуване в Народното събрание. Има такъв народ. Отхвърлиха поканата за консултации с ГЕРБ СДС днес, а вчера Демократична България направи същото. Вера Александрова следи интригата. От Има такъв народ аргументираха отказа си с факта, че още преди да се сформира 45-тото народно събрание, заявиха, че няма да водят преговори с партиите от статуквото. След отказа от ГЕРБ решиха утре да се събере ръководството и да прецени дали да върнат мандата или все пак да подложат на гласуване проекто кабинета на Даниел Митов. Още по темата вижте в репортажа. Тази сутрин от ГЕРБ СДС изпратиха писмена покана за разговори с Има такъв народ. Час по-късно от партията на Слави Трифонов също писмено им отговориха, че няма да се отзоват на поканата. А Тошко Йорданов прочете пред медиите какъв е бил отговорът им. Още преди конституирането на настоящия парламент, политическа партия Има такъв народ заяви пределно ясно, че по никакъв начин и по никакъв повод няма да участва в разговори с партии, представляващи досегашното управление на страната. За нас политическа партия ГЕРБ е основен символ на статуквото и за нас е изключено да обсъждаме каквото и да било правителство, предложено от представителите на тази партия. Затова намираме за естествено да откажем участие в предложените от вас консултации. Последва заседание на парламентарната група на ГЕРБ СДС, която реши. Утре има изпълнителна комисия на политическа партия ГЕРБ и ние ще вземем решение по отношение на мандата. ГЕРБ е партия с процедури, с ясно разписан подход. Днес няма да върнем мандата, утре ще се проведе заседание и ще решим вече точно какво да правим с мандата. Митов допусна, че може да има и предложение проекто кабинетът да бъде предложен на президента Радев, а след това и гласуван в пленарната зала. Обясни, че приема с уважение решението на Има такъв народ, но уточни. Партиите на статуквото първо са нещо динамично. Зад тези партии, които са традиционни, партии, които са се утвърдили във времето, стоят български избиратели. И то много български избиратели. Отказът от диалог не е политическо поведение, което може да бъде поддържано дълго време. На въпрос дали биха подкрепили проекто кабинет на друга парламентарна група, Митов отговори, че не биха гласували за кабинет с мандата на БСП, а за другите формации в парламента каза. Единственото, което знаем, че тези водят някакви задкулисни разговори. Какви са тия разговори, кой с кого ги води, какви имена се предлагат, никой не знае. Те през цялото време крещяха срещу задкулисието, а в момента задкулисието е овладяло всичките тях. В Туитър от Европейската народна партия
изразиха пълна подкрепа за проектокабинета на Даниел Митов. А от Има такъв народ и днес не дадоха конкретен отговор, ще се опитат ли да съставят кабинет. Някои колеги тук умират да останат в този парламент при всякаква цена, каквато и да е тя. Дали ще има служебен кабинет, дали ние ще върнем мандат или ще направим правителство, ще видите съвсем скоро. Ако проектокабинетът на ГЕРБ не бъде одобрен, вторият мандат ще бъде връчен на Има такъв народ. В официално съобщение до медиите от посолството на Съединените щати у нас заявиха, че посланник Херо Мустафа не се е срещал днес с никакви политически партии, парламентаристи или политици. Понеже се появиха такива съобщения по-рано. Казано е в съобщението, цитирам, нашето партньорство е изградено на здравата основа на взаимно уважение и доверие. Следващите стъпки при формиране на българското правителство ще се решат от избраните представители на българския народ. И ние очакваме да работим с новото правителство, казват още от посолството. Съобщават също, че днес посланник Херо Мустафа е разговаряла с Христо Стоичков. И именно благодарение на трайните връзки между двата народа, изградени от хора като Христо Стоичков, отношенията ни остават силни. Депутатите наложиха мораториум върху концесии, назначения, извършени от правителството в оставка до създаването на следващ кабинет. В фокуса попадат продажбата на държавни и общински болници и назначенията в държавната администрация и предприятията с над 50% държавно участие. Предложенията са две, на БСП и на Изправи се мутри вън. Те бяха обединени в едно, но последва спор кой е бил пръв. На мораториума се противопоставиха само от ГЕРБ, като не гласувах. А по-късно обявиха, че дори ще сезират Конституционния съд по темата. И по друга гореща тема, важна за новите партии в парламента, мнозинство на ГЕРБ, БСП и ДПС промени предложение на Демократична България за процедура, която задължава главния прокурор да бъде изслушван на всеки 3 месеца в правната комисия. По предложение на ДПС, освен него, ще бъдат изслушвани и председателите на Върховния административен и Върховния касационен съд. Деси Маркова обобщава. Решението за мораториума се взе след двучасова размяна на реплики, коя формация е внесла първа искането си. БСП обвини трите нови партии в парламента, че са я саботирали и са позволили моделът Борисов да продължи да овладява цели сектори, като отхвърлили миналия петък предложението им. Няма да допуснем да хвърлите върху БСП думи като БСП саботира общия антигерб фронт. Било противоконституционно да се запише в едно общо решение с ревизията. Според Изправи се мутри вън, голяма част от назначенията в държавната администрация и в бордовете вече са се случили и затова предлагат спешни промени в някои закони, които да разрешат нови конкурси при нов кабинет. Ние от Изправи се мутри вън предлагаме вместо тук да спорим за това кой пръв, кой втори и кой е искал, да предприемем действия, за да бъде възстановена справедливостта. Затова ние не просто говорим, ние действаме. От ДПС подкрепиха мораториума със съмнението, че може да противоречи на Конституцията. Демократична България потвърдиха това. Този мораториум отнема правомощия на изпълнителната власт. Веднъж вече Конституционният съд е отменил такъв мораториум. Но поставям въпроса, може ли да има и такова тълкуване, че това е промяна в баланса на властите и че е неправилно? Конституционният съд е поставил много ясни изисквания, на които трябва да отговарят въведените мораториуми. И това са изисквания за пропорционалност, за необходимост, за легитимна цел. От формацията на Слави Трифонов се противопоставиха на обвиненията на БСП. Категорично се противопоставям от парламентарната група на Има такъв народ, госпожа Корнелия Нинова, да натоварва с политическа отговорност за 4-те работни дни на това народно събрание хората от Изправи се мутри вън, Има такъв народ и Демократична България. Това, че вие за толкова години не сте се справили с тези назначения, госпожо Нинова, е ваш проблем. Часове след приемане на мораториума, ГЕРБ, които не участваха в гласуването му, обявиха, че ще поискат тълкователно решение от Конституционния съд и обявяване на днешното решение за противоречащо на основния закон. В него са включени и назначения в общините и държавната администрация, което според ГЕРБ ще блокира държавата. И като любопитен факт, може би, съгласно закона за държавния служител, и в Народното събрание председателя госпожа Митева едва ли след това решение може да прави назначения на различни експерти, които изпълняват функцията на държавни служители.
Промени в правилника на Народното събрание предизвикаха отново нажежаване на страстите. Мнозинство на ГЕРБ, БСП и ДПС по предложение на ДПС промени процедура, която беше идея на Демократична България и целеше да задължи главния прокурор да бъде изслушван на всеки 3 месеца. Аз предлагам към това предложение да добавим председателите на Върховния касационен съд и председателя на Върховния административен съд и тримата големи да въврят в комплект. И ще подкрепим това предложение. Как сме ги подкарали под нова книга, господин Хамид, да се възползваме от предимството на нашата парламентарна група, ние армейски поп. Да викнем и него. Венецианската комисия, колкото и пъти да ви напише по някакъв начин, разбираем за вас, че главният прокурор и председателите на Върховния административен и Върховния касационен съд не са с един и същ статут, вие не можете да го разберете. Видя се отново зад колисието, което досега крепеше главния прокурор като рохко яйце. Не бе подкрепено предложението на Изправи се мутри вън да се позволи на депутати, изпаднали от парламентарни групи, да се присъединяват към други такива или да образуват нови. Депутатите решиха още, че в пленарната зала трябва да присъстват 121 законотворци, за да се приеме закон или декларация. До сега този кворум беше нужен само за началото на заседанието. Народните представители отмениха и 10-дневната си великденска ваканция тази година. 2 милиона и 100 хиляди пенсионери ще получат по 50 лева добавки към пенсиите си и през месец май. За целта правителството в оставка отпусна 104 милиона лева на извънредно заседание. Сумата вече надхвърля 1 милиард лева, която сме дали повече за пенсии в този период, а днес очакваме да ни подкрепите с министър Ананиев и министър Сачева за 104 милиона и 400 хиляди лева. В пандемия ние решихме да подпомагаме не само бизнеса, не само хората на първа линия, но и най-възрастните хора в България. В декларация от парламентарната трибуна от Демократична България настояха премиерът да представи в парламента своята оценка за шпионския скандал и мрежата на влияние на Русия в органите на изпълнителната власт и на парламента. Изразиха силна загриженост от разполагането на руски военни сили по границата с Украина. От Демократична България настояха и парламента да приеме ясна политическа рамка за участие на политическите делегации, водени от президента или от служебен министър в предстоящи международни срещи в следващите месеци на върха на НАТО, Б9 и Тримурет. В предстоящите 2-3 парламентарни седмици е важно парламента да приеме ясна политическа рамка за участие на българските делегации, водени от президента в тези важни събития. Възможно е парламентът да не е действащ и в периода май-юли, без решение на парламента и без мандат, да има участие на български делегации с новоизбрани министри или министри от служебно правителство, което не би било добре за представяне на визията на България в тези важни области. Ситуацията на изток от Европейския съюз остава напрегната и страните членки трябва да останат ангажирани с защитата на границите на съюза. Това сочи анализът на военните от страните членки. В София на посещение пристигна председателят на военния комитет на Европейския съюз, генерал Клаудио Грациано, който се срещна с началника на отбраната, адмирал Емил Евтимов. В разговор с генерала, премиерът в оставка Бойко Борисов заяви, че е изключително притеснен от ескалацията на напрежението в Черно море и че правителството запазва своя евроатлантически курс. Заплахите пред Европейския съюз стават все повече, констатираха председателя на най-висшия военен орган на Европейския съюз, генерал Клаудио Грациано и началника на отбраната, адмирал Емил Евтимов. Изправени сме пред нови предизвикателства от северния до южния фланг на Съюза, както и предизвикателства, навлизащи през източната граница на Европейския съюз. На фона на изострената ситуация в източна Украина, средата за сигурност в Черно море е обект на внимателен анализ от военните. Взаимодействието между Европейския съюз и НАТО по тази линия трябва да се задълбочи. Наблюдават се все повече рискови заплахи за европейския ред и сигурност, както и тенденция към нарастване на конфликтите в непосредствена близост до границата на Евросъюза. За да отговори на заплахите, Евросъюза трябва да работи за изграждане на стратегическа автономност в областта на отбраната, смятат двамата висши военни. Това означава изпълнение на целите, заложени в общата европейска политика за сигурност и отбрана, както и тясно сътрудничество с НАТО. В разговор с генерала, премиера в оставка Бойко Борисов заяви, че българската армия се модернизира изключително успешно през последните 4 години. Проведоха се десетки военни учения на територията на България, както на полигоните в Ново село, така и в Черно море.
усилено работиме и закупването на два нови кораба. Аз съм изключително притеснен в ескалацията на напрежението в Черно море. Борисов отново потвърди евроатлантическия курс на ГЕРБ. Моята партия и нашето правителство винаги ще стои на страната на евроатлантическите ценности. Именно сътрудничеството с НАТО е един от гарантите за стабилността в региона. Изключително важно е да се извършат координирани действия на двете организации в стратегически важни за България региони, като Черноморския и Западните Балкани. Международната обстановка продължава да се влошава, като принос за това има и пандемията. Моите опасения са, че светът след пандемията ще бъде по-малко сигурен от света, в който сме живели преди това. Генерал Грациано благодари за ключовата роля, която има България в региона. Русия обяви изтегляне на част от войските си от границата с Украина. Руският президент Владимир Путин заяви готовност да обсъжда двустранните отношения с украинския лидер Володимир Зеленски в Москва по всяко удобно време. Според руския държавен глава, ако Зеленски иска да започне да възстановява отношенията си с Руската федерация, Москва ще приветства това. След седмици на напрежение заради натрупването на руски войски в близост до украинската граница, руският министър на отбраната Сергей Шойгу разпореди редица части в района да се върнат в техните бази. Дадох инструкции на командирите на войските и поделенията да планират подробно връщането на военните части в зоните на постоянното им разпределение. Държавният глава Румен Радев се срещна с германския посланник у нас, Кристоф Айхорн. Двамата са обсъдили икономика, перспективи пред бизнес климата в България, германските инвестиции у нас, енергийната трансформация в рамките на Евросъюза и подходите за изграждане на модерна и въглеродно-неутрална енергетика. Обща оценка е, че голямата общност от около 400 000 български граждани, които живеят и работят в Германия, е реален фактор за трансфера на нови знания, умения и модели за развитие на бизнес средата в България. Двамата са разменили мнение и по политиката на разширяване на Евросъюза, както и за провеждането в София на предстоящата среща на върха на инициативата Три морета, на която Германия е стратегически партньор. Сега към криминалния случай, който всички следят днес. Заложническа драма във Врачанско, която припомни случая в Лясковец. 44-годишен мъж застреля съсед, после се барикадира в дома си с майка си. Наложи се намесата на специалните части. Какво точно се е случило и какви са мотивите? Наживо сега от мястото на престъплението, село Манастирище, Иво Никодимов. Иво, здравей, първо да кажем, можем ли да обявим случая за приключил? Добър вечер, до толкова, доколкото 44-годишният Валентин, който е извършил убийството, е задържан и майка му вече е изведена от къщата. Да, случаят е приключил, но работата на разследващите и в момента продължава. Какво точно се е случило? 34-годишният Калин и неговия брат с колата си са се прибирали по този път. Там, където виждате в момента полицейските автомобили, пък живее Валентин. Валентин излиза от дома си и открива огън, като стреля няколко пъти по автомобила, който Калин управлява. Уцелва Калин в гърдите. Мъжът продължава да шофира по улицата. Брат му, който е до него на седалката, на дясната седалка на автомобила, придържа волана, защото вижда, че 34-годишният мъж вече няма сили и спират колата там, където виждате и в момента разследващите продължават своят оглед. Калин е натоварен веднага в друга кола, но за съжаление по пътя към болницата в Козлодуй е починал. Чуйте какво каза още кмета на селото. Стрелял е няколко пъти с някакво оръжие и за жалост се е прострелял едното момче, което е било в движещ се автомобил. И това. И простреляното момче е починало, за жалост. Кога е станал инцидента? На обяд. Двамата познавали ли са се? Ами да, те са съседи. Според информацията, която имаме между Валентин и Калин, е имало конфликт от повече от една година. След стрелбата Валентин се е барикадирал в дома си заедно с своята майка. Имало е предположение, че и друга жена има в къщата. За щастие тези предположения не са се потвърдили, но пък това е било причина полицията да възприеме случая като заложническа криза и се е наложило намесата на специализирания отряд за борба с тероризма,
при разрешаването на случая и за задържането на Валентин. Вижте какво разказаха пред нас шефа на СОБТ, главния секретар на МВР, вътрешния министър и окръжния прокурор на Враца. Лицето не е успял да окаже съпротива. Дали е имал намерение, само той си знае. Но въоръжен. С огнестрелно оръжие. Колегите са подходили с пълно внимание, с необходимата заостреност на вниманието към ситуацията и са успели да го арестуват безпрепятствено и за него. Вътре майката била ли? Да, тя в квост. Тя е изведена преди това. Това беше основното, за което взех решение да действа главна дирекция жандармерия, ни в частност СОБТ. Тъй като имаше потенциален заложник, всички много добре знаем една предишна ситуация преди доста години, което се опарихме, всички имаше трагични инциденти. Деянието извършено с огнестрелно оръжие и са произведени няколко изстрела. Друго оръжие в дома му има ли? Има боеприпаси, но в момента се извършват процесуално следствени действия, въоръжени и опасни. Образованото досъдебно производство е по член 116, алинея 1, точка 6, а именно убийство с общо опасно средство, каквото е огнестрелното оръжие, което е ползвано, боен пистолет. Защо изключвате умисъл? Не изключваме умисъл. Не изключваме умисъл, но с оглед на събраните данни за болестта, която страда, ще му бъде изготвена психолого-психиатрична експертиза, която да даде заключение, бил ли е вменяем към момента на извършване на деянието или не. Валентин страда от параноидна шизофрения. За последно е бил на лечение, принудително настанен в психиатрия, точно преди година. Изписан е през април месец 2020. А от тогава до момента не е бил настаняван в психиатрична клиника за лечение. Твърди се обаче, че е спазвал предписаните му лекарства, взимал ги е. Какво ще каже експертизата, разбира се, предстои да се види. От това ще стане ясно дали той ще носи наказателна отговорност или спрямо него ще бъдат предприяти други действия. Ние оставаме на мястото на този етап. Иво Никодимов от село Манастирище. Убийство там има задържан. Сега към друг криминален случай, но с щастлив край. Близо 9 милиона лева изчезнаха от сметката на известен норвежки бизнесмен и се озоваха в българска банка, а после бяха открити и върнати на собственика им. Случаят беше огласен публично от българския предприемач и инвеститор Пламен Русев. Банковите служители са реагирали веднага, измамата е предотвратена, парите върнати. Започнало е разследване в Норвегия, но и в България. По темата работи Тихомир Игнатов. Вижте. Преди няколко дни доктор Пламен Русев, който освен известен филантроп, е и инвеститор в различни световни компании, получил тревожно обаждане от свой приятел, норвежки бизнесмен. По-малко от половин час или нещо такова, след като превода е бил направен, той го е видял през онлайн банкирането си, след което аз веднага започнах да звъня на моите контакти в конкретната банка. А конкретно фирмата, от която са били източени парите, се занимава с здравеопазване. Всъщност тяхното семейство е най-влиятелното семейство в Норвегия и най-богатото семейство в Норвегия, семейството Хеген. И спасихме наистина имиджа на България пред едни потенциални, ако щете, дори инвеститори в България. Бързата реакция на банковите служители е спасила крупната сума на бизнесмена, която вече е върната обратно. Моят приятел ми каза, че предния ден е имало слом в неговия офис. Като че ли е имало физически достъп до документи, които по един или по друг начин са дали достъп до съответните имена, пароли и така нататък. Потърсихме за коментар представители на българската банка. Оттам изпратиха писмена позиция, в която се посочва, че за случая са уведомени компетентните органи и се води разследване. Имената на норвежкото търговско дружество, както и на фирмата получател у нас, са обект на банкова тайна. За сега е ясно, че адресът, на който е регистрирана фирмата, е на улица Христо Белчев, София. Видяхме, че са регистрирани общо 92 компании, всяка от която все по-красиви. Все с такива имена, нито една, поне аз не видях нито едно българско име, все някакви чужденци. Тази специално беше на, сега вече не е пред мен името, беше някаква африканка с 4 имена. 10 с 10 лева уставен капитал.
Кой стои зад измамната схема и какви пробиви в сигурността са допуснати, тепърва трябва да установят властите в Норвегия, където вече тече разследване. Според IT-специалисти, крупните финансови схеми, освен сериозни познания, изискват и предварителна информация за жертвите. 90% от поразиите, които се случват от програми, които правят тия поразии. Някой програмист е написал нещо, което някакви скриптове обикалят и правят някакви поразии. Останалите 10% вече са сериозни хора, специалисти, които имат информация. Превенцията срещу измамите е добрата онлайн хигиена. Трябва да се обръща много голямо внимание на какви пароли съхраняваме, как ги съхраняваме, как сме ги направили, въобще колко акаунти поддържаме. Хубавата парола трябва да бъде поне 15-16 символа, да има, като под символи визирам, да има малки главни букви, цифри, специални знаци. И друго важно правило. Нито една финансова институция не кара потребителите си да последват линк в имейл, водещ до сайт със съмнителен адрес. Изискваш данни за пароли за електронно или мобилно банкиране. Въпросите около вчерашния обир на инкасо автомобил на магистрала Струма остават. Все още няма задържани. Нападателите изчезнаха с 500 000 лева. Криминалният експерт Иван Савов допусна, че това може да е същата група, която направи още един такъв обир в района през декември и че може да е замесен и вътрешен човек. Савов беше гост на Денят започва. На паркинга на автомагистрала Струма, където вчера стана обира, днес е спокойно и нищо не напомня за разигралия се екшън. Нищо не видяхме по принцип и не ни допускаха до камиона. И това е. Беше ограден камиона и просто ни дадоха да си го отремонтираме вчера и затова днеска го отремонтирахме. Целият персонал е бил на работа, но не можем да коментираме, съжалявам. Според криминални експерти, вероятна причина обирите на инкасо автомобили да стават често в района на Перник е, че тук има сравнително по-малко охранителни камери. Освен това, около Перник има доста села и пътища, които водят към гористи местности. Има магистрала, по която извършителите могат да се изтеглят. Според криминалния експерт Иван Сабов, възможно е служители от инкасо автомобила да са замесени в обира, а престъпната група да има съучастник и в търговския обект наблизо. Твърди, че участниците в групата са професионалисти, сред които може да има бивши служители на охранителни фирми, дори на силови ведомства. Вчера в инкасо автомобила са били само двама служители, а не трима, както е по закон. Според Сабов, това е честа практика, тъй като охранителните фирми така пестят от заплати. Единият трябва да бъде шофьор, който да не излиза от автомобила. Т.е. той трябва да стои вътре. Като автомобил има няколко сектора, които се заключват автономно. Там, където са паричните суми, това е място, което отделно се заключва. Това е сейф в сейфа, а кабината шофьорската също подлежи на заключване, така че да е възможно във всеки един момент автомобила да се оттегли. Дори ако има нападение спрямо служителите, които са навън. Разследващи твърдят, че има голяма вероятност групата за инкасо обири да бъде разкрита, защото вече има много събрани доказателства. България излиза от третата вълна на COVID-19. Това стана ясно от брифинга на Националния оперативен щаб. Въпреки това обаче, от щаба предупредиха, че тенденцията на спад не е стабилна и е възможно още следващата седмица болниците отново да са пълни с COVID-пациенти. Защо прогнозата е такава? Въпрос към Татяна Йорданова, която беше на брифинга днес. Здравейте! Добрата новина от брифинга е, че това е краят на третата вълна. Забелязва се много отчетлив спад на заразените. Лошото обаче е, че натискът към болниците продължава. Все още е голям броят на хората, които се нуждаят от това да бъдат приети в болница. Иначе от щаба заявиха, че дори тази тенденция за намаляване на броя на заболелите е твърде крехка и може да се очаква още следващата седмица заболелите отново да се увеличат и кривата да тръгне нагоре, което би довело до още по-голям натиск върху болниците. А междувременно днес е поставен своеобразен рекорд по поставени ваксини за ден. 21 200 поставени дози до 18 часа и 15 минути преобладават поставените РНК ваксини, това съобщиха от Министерството на здравеопазването. А от брифинга стана ясно още, че от 30 април до 9 май в страната ще отворят зелени коридори за вакцинация, в които всеки ще може да получи тази ваксина, която желае. Такава поне е заявката на здравните власти, но повече вижте в репортажа. Брифингът започна оптимистично. Няма нито една червена колона в страната. Но последва предупреждение.
Най-глупавото нещо, което може да направим, е да опропастим тия резултати, ако допуснем по време на дългите майски и великденски празници да осъществим тесни контакти, особено в районите с висока заболяемост. Имаме категоричен спад на заразените, но болниците продължават да приемат голям брой пациенти. И спадът на заразени тази седмица може да се обърне следващата. Наистина има стръмно спадане, но то няма да бъде до безкрайност. Най-вероятно до другата седмица. Другата седмица може да посрещнем покачването на заболеваемостта с доста пълни болници. От щаба отрекоха да има нещо по-притеснително в открития български вариант на вируса. Този вид вариант на вируса се влияе от ваксините и може да бъдат хората спокойни, че няма никаква опасност, по-различна от тази, каквато е до момента. Ваксините ще са достъпни за всички граждани без предварително записване от 30 април до 9 май, когато ще бъдат отворени зелени коридори. Здравните власти увериха, че в този период всеки ще може да получи ваксината, която търси. Дали ще бъде Модерна, дали ще бъде Pfizer, дали ще бъде AstraZeneca, който каквато желая. Да постигнем 50 000 души ваксинирани на ден, защото е много важно да стигнем до този колективен имунитет максимално бързо, за да хвърлим маските, за да почнем да се събираме, за да почнем да виждаме нашите близки. Ваксините ще бъдат достатъчно, увериха от извънредното заседание на правителството. През следващите 3 месеца очакваме близо 5 милиона и 500 хиляди ваксини. Как ще се прилага ваксината на Янсен, от щаба не бързат да кажат, защото чакат становището и на Американската агенция по контрол на храните. Няма окончателна категорична позиция, няма. И чакаме още две комисии, независими, които да дадат свое становище. До понеделник количествата от Янсен, които вече са у нас, остават на склад. Европейската комисия все още не е взела окончателно решение дали да заведе дело срещу фармацевтичната компания AstraZeneca заради съкращаването на договорените количества ваксини. Това е уточнение и се наложи след като по-рано европейски издания съобщиха, че Брюксел обмисля да съди фармацевтичната компания. Ще успеят ли двете страни да постигнат споразумение или ще се стигне до съд? Десислава Апостолова следи ситуацията от Брюксел. Решение за правни действия все още няма, каза днес говорител на Еврокомисията. От няколко седмици представители на институцията и на фирмата преговарят в опит да бъде постигнато споразумение за недоставените количества. Това, което е важно за нас и за всички държави членки, е да гарантираме доставки на време на достатъчно количество дози. Все още не сме се разбрали за това. Каквито и стъпки да бъдат предприети, решението ще бъде взето от Европейската комисия заедно с държавите членки. Вариантът за завеждане на дело срещу AstraZeneca е бил обсъден на среща на посланиците на страните от Евросъюза вчера. Повечето от тях са подкрепили подобно решение. AstraZeneca трябваше да достави до края на март 300 милиона дози с възможност за поръчка на допълнителни 100 милиона. Вместо това от компанията доставиха само 30 милиона дози за държавите членки. До юли договорът предвиждаше осигуряване на 180 милиона дози. Преди време от компанията казаха, че ще могат да доставят не повече от 70 милиона. От Еврокомисията казаха днес, че няма да се възползват от опцията за купуване на допълнителни 100 милиона дози от AstraZeneca. Вместо това Брюксел пренасочи предпочитанията си към BioNTech Pfizer. Епицентърът на пандемията вече е Индия. За последното денонощие в страната са регистрирани почти 315 000 нови случаи. Бързото разпространение на COVID в Индия се определя от експертите като безпрецедентно. Медиците дават няколко обяснения за високия брой заразени. Едното е, че мутацията на вируса, която се среща в Индия сега, е много по-заразна. Освен това, огромен фактор са неадекватните мерки, недостига на болнични легла и лекарства. 2004 души са починали вчера. Повече от 1 милион нови случая на коронавируса са регистрирани през последните 4 дни. Словакия експулсира трима руски дипломати.
Причината – актуална геополитическа ситуация и случващото се между Москва и Прага. Те ще трябва да напуснат страната в следващите 7 дни. И последното развитие около напрежението между Чехия и Русия. Съставите на мисиите в Прага и Чехия ще бъдат изравнени, обяви чешкия външен министър. По първоначални данни това означава, че Чехия ще трябва да напуснат повече от 60 руски граждани. Отговорът няма да закъсне, обещаха им от руското външно министерство. До изравняването на броя служители в мисиите се стигна след като Чехия даде срок на Русия до днес на обяд да позволи на изгонените от нея 20 чешки дипломати да се върнат в Москва. Решението ни е както следва. На основание член 11 от Виенската конвенция ще ограничим броя на дипломатите в руското посолство в Прага до броя служители на нашето посолство в Москва. Решението влиза в сила от днес. Руската страна ще има време да изтегли хората си до края на май. Чешкият премиер Андрей Бабиш заяви, че не иска напрежението в двустранните отношения да се задълбочава. Чешката република е заинтересована да има качествени отношения с Руската федерация, като между две суверенни държави. Надявахме се Русия да признае, че реакцията е била неадекватна, но предложението ни, чиято цел беше да успокои ситуацията, остана без отговор. В посолството на Русия в Прага работят 27 дипломати и 67 технически служители, а в посолството на Чехия в Москва петима дипломати и 19 служители. Москва ще отговори на решението на Прага. Това каза Мария Захарова по време на седмичния си брифинг. Прага пое по пътя към разрушаване на отношенията. Отговорът ни няма да се забави, каза Захарова. До тази ситуация се стигна след като в събота Чехия експулсира 18 сътрудници на посолство на Русия в Прага. Мярката е след разкритие за участие през 2014 на агенти на руското военно разузнаване във взривове в оръжен склад в страната. Европейския съюз изрази подкрепа и солидарност за Чехия. У нас делото за тежката катастрофа с автобус край Своге тръгва по същество. На 25 август 2018 автобус в движение загуби сцепление на пътя и падна в дълбоко дере. Загинаха 20 души. Подсъдимите за инцидента са шестима. Освен шофьорът на автобуса Григор Григоров, пред съда се изправиха четирима служители на фирмата, която е ремонтирала пътя, и един служител на агенция Пътна инфраструктура. Анна Стоянова е загубила своята баба при катастрофата. Каза ми, че отива на екскурзия с приятелки да се веселят. И повече не чух. Просто аз тогава бях бременна, тя не успя да види своя правнук. Това е, което мога да кажа. Още 19 души загинаха в катастрофата. Конституираните пострадали са 82-ма, като част от тях живеят в чужбина. Общо по делото ще бъдат разпитани 130 свидетели и вещи лица. Прецедентът е, че за пътно-транспортно происшествие, подобно пътно-транспортно происшествие, има привлечени като виняеми, в случая вече подсъдими лица, които не са водач на моторното превозно средство. Хубавото беше това, че съда не върна делото на прокуратурата и в рамките на един месец насрочи няколко заседания, което също е прецедент. Освен шофьора на автобуса, са обвинени служител на агенция Пътна инфраструктура и четирима души, имащи отношение по ремонта на пътя. Експертиза е показала, че сцеплението във въпросния участък е било почти два пъти по-ниско от допустимото. Аз се радвам това, което казах в самото начало, че не е единствено шофьора подведен под отговорност за това. Има и хора, дали са правилните хора, е проблема. За нередностите по пътя са сигнализирани на най-високо ниво хора, като министър-председател и така нататък, които също не са реагирали. Затова казвам, че не знам дали това са правилните хора на подсъдимата скамейка, но ще разбереме накрая. Положихме изключително много труд, тъй като делото е изключително сложно, както от фактическа, така и от правна страна. Касае престъпления, свързани с строителството, с ремонт на пътя и където нормативните актове, които ги уреждат, са изключително много по обем. От прокуратурата обясниха, че правят всичко възможно делото да бъде доведено до край. Важно за пътуващите. Утре преди обяд ще бъде пуснато движението в ремонтирания 10-километров участък от автомагистрала Тракия. Обаче също от утре продължава ремонтът на следващите над 23 км от магистралата до пътен възел Стара Загора. Това налага затваряне и на двете платна. Ще има обходен маршрут, който виждате на картата. Алтернативен маршрут на участъка в ремонт на автомагистрала Тракия е под Балканския път София-Бургас.
Съединените щати обявиха нов ангажимент за намаляване на парниковите газове. Така президентът Джо Байден потвърди намеренията да върне страната начело на борбата срещу глобалното затопляне. Основна цел на Световния форум, в който участват 40 държави, е подновяване на усилията за съкращаване на вредните емисии. Белия дом се ангажира до 2030 година парниковите емисии да бъдат намалени с 50 до 52% спрямо нивото от 2005-та. Това е важен жалон в плана на президента Джо Байден за постигане на икономика с нулеви вредни емисии до 2050 година. Ние знаем, че това е изключително важно, защото учените казват, че това десетилетие е решаващо. Сега трябва да вземем решения, чрез които да избегнем ужасните последици от кризата с климата. Лидерите на Германия и Великобритания приветстваха завръщането на Съединените щати в битката за климата. За всички нас е жизнено важно да покажем, че не става дума за скъпи политически коректни зелени действия. Става дума за растеж и работни места. Много лидери обявиха нови цели в борбата с климатичните промени, а Джо Байден обеща финансова помощ за други страни. Ще продължим да следваме зелен път на развитие с ниски въглеродни емисии. Китай се стреми да достигне пика на въглеродните емисии до 2030 година и да постигне въглероден неутралитет до 2060. В същото време в Токио млади екоактивисти призоваха за незабавни действия за спасяване на планетата. Днес европейски учени съобщиха, че миналата година е била най-топлата в историята на Европа и данните показват все по-силно въздействие на климатичните промени. И още една екотема. Пилците се броят на есен, котките на пролет, както показахме онзи ден. А сега ще броим и връбчетата. Да, защото дивите зайци са вече преброени в един друг филм. Ще броим връбчета на Световния ден на Земята. Българското дружество за защита на птиците се подготвя за ежегодното преброяване на връбчетата. Кампанията ще се проведе в събота, 24 април, за пета година. И всеки може да се включи в нея. Вижте как. В България връбчето все още не е застрашен вид, но популацията му е намаляла, а причината е липсата на достъп до храна и подходящи места за гнездене. Домашното връбче като цяло има негативна тенденция. Като последните години се наблюдава някаква стабилизация. За полското се отчита някакво увеличаване на числеността, но това може да се дължи по-голямото усилие, така да се каже, на хора, които броят връбчета. Щом настъпи пролетта, от Дружеството за защита на птиците организират преброяване на връбчетата, за да проследят броя, вида им и местата, които обитават. Всеки, който иска да се включи в броенето, трябва да се регистрира на сайта Връбчета.бг и да отдели 10 минути между 9 и 12 часа в събота. Извършва се броенето в абсолютно всички населени места в страната, села, градове, можете да го направите дори ако искате от терасата си. Важното е да изберете място и да го обозначите на картата, която е включена в сайта. Важно е да запишете резултата, дори и да не видите връбче. Миналата година са преброени 4627 връбчета. Младите таланти са в центъра на спектакъла церемония за връчване на наградите на името на незабравимия български режисьор Стоян Камбарев, Полет в изкуството и отличието за кино 355. Много звезди се включиха в бляскавата вечер, а там е Галя Крайчовска. Здравей! Добър вечер! За 12-ти път млади артисти получават своя шанс за нов професионален полет с наградата, която подкрепя нетрадиционния поглед и по-оригинален поглед към изкуството и, разбира се, върховите постижения. Тази вечер много звезди подкрепиха събитието двама президенти, почетният председател на фондация Стоян Камбарев, Петър Стоянов и Росен Плевнелиев. Петима млади таланти тази вечер се борят за наградата Полет в изкуството. Ето кои са номинираните. Актьорът Александър Тонев, визуалният артист Вълко Чубанов, хореографът и танцорката Яница Атанасова, фотографът Богдан Плъков и най-младият концерт майстор на професионален оркестър България Лора Маркова. За трети път се връчва и кино награда 355. Трима млади режисьори трябва да направят за 5 дни 5-минутни филми. Ето кои са те. Елена Чергиланова, Русица Траянова и Виктор Иванов са номинираните. Току-що бяха изгледани филмите и тук гостите ще изберат кой от тях ще вземе наградата. Всички тримата са учили извън България, но се завръщат и работят тук. Какво, как подкрепят и какво успяха да постигнат тези трудни времена с мисията Полет в изкуството? Нека да чуем какво каза актрисата и продължението.
продуцент Десита Накиджиева. По някой път трудното време отпришва повече енергия, повече творчество, повече красота, повече талант. Смисълът на това, което правим с фондация Стоян Камбарев вече 12 години е не само да раздаваме чекове, не само да даваме статуетки, а да осъществяваме мечтите на младите и на талантливите, като продуцираме техни конкретни творчески проекти. Удоволствие да поканя на сцената. Добре. И нашия скъп приятел, почетният председател на фондацията. Кой е победителят в полет над изкуството? Ще видите кой е победителят в полет над изкуството. Ще видите утре в сутрешния бокс култура. Благодарим ти много, Галя. Така завършваме. Приятна вечер. Приятна вечер.